Николай Тренков. Да, той ми е син. Син. Когато не сте виждали от близо 5 години, Костадин, може да го поздравите, ако го чувствате близък и да го прегърнете. Да. Подава ви ръка, баща ви. Не желая. Не желая. Костадин е огорчен от вас. Твърди, че след като осиновителката му е починала, ваша съпруга, вие сте разпродали имуществото и сте го оставили в празната къща. Той е бил принуден да я напусне. Посяга на мен. Посягал да ви удря? Да. Наистина ли? Не. Допреждение. Само те допреждавах. Казвах ти, мога да го помена, 17-годишно момиче, което ти беше легнал в къщи. Аз бях в другата стая. И ти казах, татко, какво правиш? Той, гол в леглото, заедно с непълнолетно момиче. Знай си го, кажи си го. Не дей да криеш. Костадин казва, че когато съпругата ви е била жива, редовно го е биела и го е гонела на улицата. Вярно ли? И мен тромозиха. Вашата съпруга гонела ли го е? Когато е бил още дете? Като ми дава някой, примерно, някой като ми дава нещо, нали, да хапна, примерно, това беше противно за нея, относително. Не го понасяше това нещо. Ти не знаеш, ама аз много добре. Нали си живял в тази къща? Аз се одех на работа и те си встава, де да знам кое става. Нещото, което много повече тежи на Костадин, е обидните думи, които сте изричали, че той не е ваш син. Аз не съм го обиждал. Тя моята го обижда. Сега се сетихте. А вие стояхте безучастен. Аз бех на работа и не знам по кое ставал. Даде, но нали не искате да ме карате да си мисля, че работите денонощно? Все някога сте се прибирали при семейството си. Тогава на какво сте ставали свидетел? Прибирал съм се. Аз. Ама... Господин Тренков, защо осиновихте това момче? Някога почувствахте ли го ваш син? Да. Беше ли ви мил? Обичахте ли го? И аз го обичах, ама моята го не обича. Защо? Тя не е могла да има деца. Осиновила го това момче. Защо не са имали нормални отношения като майка и син? Как си го обяснявате? Ще ми отговорите ли? Аз го уважавам, аз не съм се карал, а той посега на мен. Да, но по неговите думи вие сте му натяквали, че е осиновен. В крайна сметка това решение е било ваше, не е негово. Аз не съм му натеквал, тя моята му е натеквала. Пожелавам ти да си здрав, да се разбираш с приятелката си, да намериш любов и разбиране от нейните родители, да забравиш всичко, което се е случило до момента, да работиш, да се радваш на живота и да си щастлив. Моля те, ако някой наистина може да каже нещо за неговите биологични родители, нека се свържи с нас.